Здравейте хора, аз съм BlackRock и съжалявам, че този клип е на Don't Starve, но се получи Epic Fail. Започнах да снимам на Skyrim, направих епизод над 30 минути, но не знам какво се случи, явно съм си изключил микрофона. Epic Fail, повече от половин час съм си говорил сам. Така че и този клип ще е на Don't Starve, тъй като нямам време да заснемам още един по-дълъг клип, тъй като на Skyrim в началото исках да направя по-дълъг клип. Така че извинете ме. Ще скипна. И тук съм. Накрая реши да зареди играта веднага след като изключих Fraps. Не знам. Сами преценете. Какво ще правих? Да, трябват ми дърва. Разбрах проблема заради ниските фреймове. Имах доста включени неща и в момента имам, но са по-малко. Така че ако засича играта, извинете. Извинете ме за паузата, звънна ми телефона. Какво щях да правя, може би съм щял да се сека дърва, не знам. Доста дълго време нямаше, забравих. О, имам доста малко дърва. Опа! Върбата! Жалко, че тези моркови не се регенерират на земята. А трябва или да си ги засаждате, или да ги намирате. Така че видите ли, морков да го няма. Пак ми пада FPS. Това е заради глупавия Fraps. Хайде това дърво. Тази трева по принцип е доста нужна, но ето тази имам предвид. За направата на едни стрелички, но в момента не знам защо я събирам. Тъй като... Ама нека не пречи. Так мога да имам повече, като ми трябва. Хайде бе. Готово. Нова кирка. Оу. Имам нужда от фреймите. Било. Още малко.
Имам доста храна, но се чудя дали да взема да посъбера още малко, тъй като да се не регенерират и тези броминки. Хайде ще взема само малко. Хайде. Ето тази и тази. Стигат. Так малко да издържат повече. Хайде и тази мина. Скоро идва екшена, спокойно. Като ме нападнат хрътките, ще ви покажа кога. След тук към край 9-я ден найдох. Не знам, не съм сигурен. Докъде докарах алхимията? О, само това ще съм го направил. Значи, идваме тук. Скари. Ето го. Два къстолна. Така. Готово ли? Охо. Значи... ще направя няколко дъски, но... Майнинг. Това не знам за какво е, честно. Ще направя още една. И ще отскоя още малко дървета. Сега да има наблизо. Някое... Не, тук са дърветата. Малко сме далеч. Няма да и тази вечер машината. Ще направим след малко. Тъй като не ми се остава без дърва. Да погледна. В храната... това е полезно. Ще го направя. Тези... Къде беше? Това ще го направим със сигурност. Може би беше в Survival. Ето я. Трябва да съсипя някои гнездо на паяци. Това ще ми е нужно. Хайде дай. Никога не съм искал да става вечер повече. Да паля огъня и да става по-бързо ден. Още малко. Има време. Вземи го. Вземи го, Опа, бързо, че трябва да палим. Хайде. Хайде, пич. Време за ядене. Хайде да мисли малко моркови. Още има време, още не е пълнолуние. Глупав рапс. В момента съм само с 10 FPS на тази игра. Извинете ми, че се вам паузите, но да дигна малко FPS. Хайде, ставай ден. Така, хайде. Още малко. Не.
трябва да намеря гнездо на паяци вече. Може би, но... Чакай малко. Оръжия... Кой искаше за копието? Ще се намери. Така... Кютеко... Ето. Копието. И готово. Бронята... Locksweet. Да. Предпочитам да си направя тази. Да, надолу. Охо, какво стана? Оправи се. Подбъл хелмет. Ето, Sleeping Dart. Ball Dart. Fire Dart. Така. Значи, да си изкарам брадвата. Къде си? Хайде, време за кютек. Ето това дърво. Ще си следя дървета около мен, тъй като махна дървесното чудовище. Не го искам на посещения. Имам за цяла горичка вече шарки, така че хайде да си цъбна малко грас. Така. И... Хайде. Сега ми трябва да гледа само за вечерта. Къде? Ето това. Първата ни жертва. Тия боровинки дойдоха. Всеки изям. По-добре, отколкото ще се развалят. Какво беше това? Мисля, че чух паяк. Вземи тези два сапринга. Само два, да имам малко. И време е за варбата. Интересно ми колко ще ми източи брадвата. Тъй като няма да точиш повече, но... Хайде. Да, 15% за почти малко. Доста скъдно дърва. Но имам вече доста дърва. Яш. И... стига. Последно дърво. И... може и малко камъки ще прибирам. Хайде. Виждам нова зона, май. Да, ясно. Това е малко саплингите. Доста ми трябват. По-нататък ще си направя фермичка за саплинги, но по-нататък. Още е рано, не ми се занимава. Имам по-важни неща да правя. Например, брони и други глупости. И това е саплинг. И това дърво, защото е голямо вече. По-добре отколкото да изние. Виждам семки, но май ще е късно да ги взема. Имам вече 15 дърво. И така че вече не мисля, че имам нужда от повече за момента. Къде ми беше? Ето я. Хайде, тия два. Тези две роди, може би ще станат повече, но хайде. Крънза. Даде ми.
Защо още не съм си направил такива златните инструменти, ми хора? Destruction uses machine to build protection. Значи кирка. Ти самки аз не ги ли взех вече, бе? Дигни се да дигне малко FPS. Броем до 3 включвам. 1, 2, 3. Чао. Тук съм. Дигна се малко. Хайде, бе. Нема ли злато? Нема. Много ти здраве. Брадвата. Доста шарки съм събрал. 26. И имам какво да правя, значи. Да се прибирам в тези два сапинга. И... къде е? Хайде, моето момче. Чупи я. Злато. Супер. Добре, че я изчупих. С копието. На всеки случай. Тъй като забравих, кога идваха проклетите хрътки. Дали съм на прав път? Не. Нагоре. Аз още не съм си направил кампан за зайци. Направи ми камерата, ако обичаш. Така. Пали огъня. Така. И... добре, време да изпека боровинките. Тъй като се отбавят най-бързо. Ще оставя две. Пък... така, ето я, алхими. Охо, 6 злато. Заслужава си. Сега да имам Wintermeter, това е добро. По-нататък. Rhinometer не ми трябва. Къпуър. Беше това. Heading up. Да, това е доста трудно. Whiting Road, това е безполезно. Не е безполезно, но... стрелички... Тулп трап. Това е полезно, но по-нататък. Бакпак. Пингбак. Пигипак. Това не съм го ползвал. Може би по-добро. Honey Police.
Your mineral world. Аз имам ли? Не. Кофти. Страуро... Някъде наблизо нямаше ли? Чили? Не? Сериозно? Значи ще трябва да ходя за пчели. Ето ги, два кошера. Ама пък ми трябваше май такова. Какво много направя тук? Тук, моето момче, тук. Опада, супер. Хайде. Друго. Безполезно. По-нататък. Сега. Това да си махате брадата, но още е рано. Ето, това се получава. Добре. Не за да потърсим малко паяци и да ги избием. Защото не пичове. Всъщност колко дълъг ще стане този клип? Айде да видим малко надолу и ще спираме клипа. Добре, тук трябва да има паяци. Само малко. Ето, дигна се. Но малко сега, пак ще падне. Хайде бе, няма ли паяци? Колкото да сега малко пая жена. Не съм толкова алчен. Преди не исках, сега ги искам. Ще видим. Това, докъде ще ме изведе. Не. Ужас. Това е ужасно место. Гледайте. Това е лагер. Още една опада. Да видим колко сила има. Идеал. Приема се. Вземем малко и... Добре, това не беше лошо. Паяци. Супер. Ама аз мога. Само ето да мога да знам къде ми е раничката. Тази е слаба, но... Хайде. Хайде. Атакувай. Тук бе, моето момче. Искам да го унищожиш. Още едно. Добре, да не си забравя раницата, че имам доста злато и дърво в нея. Това е от лошите брони, но хайде. Ще я позадържа, докато се направят по-хубавите. Все пак някаква защита е. Доста хелп ми спаси. Колко паяжини събрах? 5 паяжини. Това е добро. Та имам веднага, за да си направя такова, за да ловя малко
Аз направя същата се. Ох, защо бе? Защо в миналия клип нямах такива проблеми с FPS-а? Не. Ще задържим. Хайде. В момента на 16. Падна ми изведнъж с 10. От 16 на 6. Ох, този клип ще бъде ужасен. Малко по-дълъг, но фейл от всякъде. Само малко FPS още. Добре. Така. Survival. О, кофти, че няма да го направим сега. Къде беше? Тук къде? Ето. Shutdown, така. Regal Shower. Това е лошо. Доста лошо. Май ще ми нужен громоотвеждащ. Къде беше той? Къде? Дай надолу. Ето я, бе. О, тук ми трябва. Какво искаш? Въже. Ето въже. Правим си това. И ще си направя още едно нещо. Това ще го изядем, тъй като ще се разбърдат. Така. Така. Airports. По-нататък. Защо изобщо отварям дрехите? Има ли такова гръмоотвърждащ? Хайде бе. И без това имам доста камери. Хайде нека тук. Охо, пожар. Не е толкова зле. Да изгори някое прасе. Това няма да го вземем сега, по-нататък. Не. Разочаровах съм. Много при това. Това е къщата на пресъдна, но можа да си. Поне ще имам доста дълго време чаркол. Който е доста по-хубав от обикновените дървета. И също така ми трябва за... може би ще мога да се направя едно нещо. Доста неща, които се сещам в момента с този. Тези въглени. Всъщност и вие може да запалите горите, но в момента ми е рано за толкова големи постижения. Така че... Значи добре, че направих тази малка горичка. Да не се занимавам да правя факли и да гоня. Да правя огромни пожари. Така, и тези две останаха и свършваме.
25 чаркол. 25. Ака, храните. О, какво иска това, бе, още? Охо, 3. И аз няма да има къде да ги оставям. Хайде ще го дропнем. Ще запалвам. Да, не се занимавам. Идвам тук. Тук. 3. 1, 2, 3. Така, и отключвам ли? Да. Боя, бе. Какво ново? Lock Suite. Ще се направя след малко. Така, това го искам, тъй като не мога да се слуша месо. Така, да беше това за хелинга. Хелинг сейл. О, майка ти дева, сещах се, че ми трябва. Кофти. Доста кофти. Бъртрап не мога. Хайде вече. Още един купан зайца не съм направила. Съм на 5 ден. Това е необичайно. Така, 5 моркова. Готово. По-нататък ще правя другата броня. В момента и тази върши работа. Хайде, ставя ден, че този клип стана година и половина. И клип фейл. Сега, ако пак съм си забравил микрофона направо, нямам думи. И получаваме сейф. И това беше за този клип. И до следващия. Аз бях BlackRock.